И да, здравейте хора, съм Сарки и днес ще ви покажа три много добри дека, които можете да използвате в битки. И да приемем някакви чах, те са ладър декове за дигане на трофейчета. Като първият чах е ето този дек. Hog Rider, ръчка просто. Лога зад него, нали, за да може да продължи пускане на скелети. Ефирен Далар за танкове в защита. Мускетарката за неща по въздух, но не е спорите меч, може да се ползва в атака. Лайтнинга, за да се убиват уизарди и всякакви такива работи, които имат под 786 живот. Като цяло, нали, карти, които не са танкове, които са между танкове и такива като скелетите. Скелетите типично защита, сайкъл карта, освен това, Fire Spirit за сплош демидж и Ice Golem също може да се използва Ice Golem и зад него хода. Това е принципно, което искам да ви кажа за този дек. Сега ще покажа, всъщност ще играем с този дек сега на атака на Classic Challenge и да видим дали ще успеем да бием, понеже не искам да губя. Нали, не казвам, че този дек ще губите, но просто не ми се рискува. 80% от битките в този дек са спечели негарантирано, сега знаете как да играете. А сега се опитам да ви покажа, нали, как да играете принципно с този дек. Този има най-сет милиала. Ниско. Е така, принципно мога да направя някаква такава атакичка. И лайтинг е примерно за неща като уизарда. Но, нали, ако ви заради тъпи еликсир, нали, на време, случайно реши да ви заради, ако не ви заради, няма да мога пуснете. И ето, принципно виждате, директно умира. Това ми беше, нали, мисълта на мен преди малко. Виждаме сега, като е пуска Hog Rider, ние ще защитим с Skeletons. Това е карта за защита, както знаете. Аз така ще направим едно комбо, ето това комбо с тези две карти ще го направим в момента. Ето така. И да, принципно ако пусне скелета на армии. Да, но той е последнещо по въздух. Ако последнещо по въздух, можеш, нали, ако знае, че вашия опонент има нещо по въздух, което може да ви спре като минанчета, може просто да предприемете Fire Spirits и, нали, самия Hog Rider или там карта, с която решавате да ръшкате. Сега ще играем с Lightning задължително отново. Lightning винаги трябва да гледате до дреколата, нали, освен. И трябва да запомните, че Lightning може да бие по три неща. Повече от три неща не може да удря Lightning. Им предвид, нали, един Lightning. И да, сега тук пускаме една мускетарка да точи от валкирията. Пускаме един най-голем в случая на скелета на армия и да разсева кулата от мускетарката, която е на по-малко от едно живот, може би, и да, ето виждате, умря. Ето това прави най-голем, убива скелетите, за който не знае. Сега ще направим, трябва да направим защита с Inferno Tower, разбира се. И тук едни огнени спиритове, за да може да помогнат тук. Един я даже отиде към Hog Rider и го дистрактно, т.е. го разруши. Сега ще направим тук един Hog Rider и един Lock, да видим, нали, какво ще се случи. Окей, не пусна скелетска армия. С друго след защити, понеже вече, нали, опонента не знае, че не използваме лок. Да видим дали ще успеем да ги ударим и трите, абсолютно успяхме и кулата е наша. Така, забелязвате, доста добре се справяме с този дек и вие можете да го направите, стига само да използвате този дек и да се абонирате за канала за повече късмет. Сега вече този пусне фарбол на едно скелетче. Така, Ice Golem задължително пускате срещу скелета на армия. И първо, че е повече на скелетската армия, второ, че убива скелетската армия, нали, със смъртта си. Нали, ако ви пусне вече Minion Horde, трябва, нали, малко по-задълбочено да се защитавате. Вижте, много добре предсказахме един вид, че той ще пусне това. И пускаме едно локче тук и така, ето, че спечелихме битката. Сега ще изиграем битка с втория дек. Този дек е принципно за над 9-та арена, за над 8-ма арена, също с арена, не над 9-та, за над 8-ма арена. И включително на края на 7-ма, за да пушите до 8-ма. Нали, виждате, тук спечелихме едната битка. Сега ще ви покажа втория дек, само да даря тук карти. Втория дек е ето този, това е голем дек, доста добър. Ако имате електроизлет, мога замерит с Мега Миньона. Виждам, че той е с Айсперт, имам предвид. Извинявам се, моя грешка. И така, принципно, Найт. Найт е просто доста добра карта, не става за всичко наистина. Бейби драга на запъшване с голема, има сплаш демидж, убия скелети и такива работи. Гоблин ганга дефендване. И да, може в атака да се включи голема основна пъш карта, основен пъш. Лайтника ви обясних за какво е. Мега Миньона, просто карта, която точно супер много демидж. Има малко живот и трябва, нали, да е зад голема, за да може колата да бие по голема.
Еликсир колектора, понеже дека става скъпичък да помага с еликсира и Ice Spirit, един вид Cycle карта или за спиране на Inferno Tower, ако вашия опонент има такъв. Да, това е принципно. Влизаме сега в една битка от на Classic Challenge, да видим да ще успеем да спечелим. Искаме се да успеем да спечелим. И така. Така, да видим. Сега вече пускаме помпичка от началото, нали? Ако имате помпичката в началото на играта, желателно да пуснете. И забелязваме, че нашия опонент също използва голем. Сега ще кажете ми, какво да правя, ако нашия опонент използва голем, а нямам нито Inferno Tower, нито нещо такова. Ами, можеш, нали, човек, който гледа клипа, може, примерно, да започне да го защитава, ето така, както аз почнах. Другия вариант е да се сложи Inferno Tower на място на Ice Spirit, което, нали, също не е лошо, но дека става 4,9, което е брутално, неземно много. Но пък, наистина не знам, може би ще се струва, не знам, може би е лорти. Така, убихме тази печка, сега пускаме тук един мега милион. Бързо. Ето, от това се преснях. Тъпата скелетска армия. Която е много проклета. И така, и чакам мега милиона, искам да ударя два... Все едно нещо не съм казал. Искаш ли ми се наистина да удари два пъти мега милиона, той не можа дори веднъж да удари, така че да. Може би още един удар да направи? Да, успя, окей. Доста добре ни пусна един лайтнинг на нашия еликсир колектор. И дори сега предприема Гоблин Барел, с който ние ще го спрем с Найт. Найт е от Трейни Кампа, нали ви си кажете, това е някаква слаба карта от Трейни Кампа, но Найт е една от най-използваните карти в играта, заедно с Запа, Лайтнинга и в повечето случаи някои от легендарките. Например, Electro Wizard. Една от най-използваните карти също е Hog Rider, най-търсената. Освен това Хил спява вече да започва да навлиза в играта Бандитката, също някои хора искат Бандитката, въпреки че и аз си имам, нали, но не я използвам много. Като сега, ако нямате гоблин, как може да го замените с спир гоблини? Това забравих да ви кажа, защото наистина не предвиждам, че някой може да няма гоблин ганга, но наистина така. Има хора, които нямат гоблин ганг. И аз скоро го нямах, но се го отключих преди седмица. Виждате, и той проготви един голем пъш. Не знам дали да му правим каунтър на голема или да започнем един пъш от другия край. Започваме с каунтър, пък да видим какво ще се случва тук нататък. Той определено, вижте, има късима си карти, които, нали, спират, нали, опита за защита, но, нали, тези карти не са нещо особено. Пускаме тук един лайтнинг вече на този Wizard, понеже не искам да му даваме да пречи на нашата защита. Виждате тук Ice Spirit помага до някъде, но той ще ни вземе колата. За това време ни да се втурнем в една атака в последния момент. Не знам дали ще успеем наистина, ако загубим. Това не е показателно, че дека е слаб. Да, предсто ще загубим най-вероятно. Но това определено не е показателно, че дека съобщото наистина това е един много добър като цял голем дек и можем да спечелим, честно казвам, пък имахме повече време. Казваме много от лък. И така, само едно ново ни бие, така че да, сега да знаете как да играете с този дек и да сте по-добри от мен. Вижте, остане 4 само Goblin Gang за 8 лева, няма значение. Бум, третия дек с две легендарки вече и Goblin Gang. Така вече може да нямате някои от картите. Съжалявам, за което не мога да се правят размени, просто такъв трябва да си е дека, кога нямате сорка морка, но и след такъв трябва да бъде дека. И така, принципно, това е фриз, фризът се комбинира с това, с това, с това, с това, с... Абе, принципно с всичко може да се комбинира фриза без тези двете. Много просто добре карате, Inferno Tower направи супер многото демидж. Между другото, втори Inferno Tower ми се падна от Crown Chest, може да ви покажа някой път скриншот в училище. Минел хорд просто за защита и за помагане в атака. Грейвярда, типична карта за атака. Найта е уникална карта. Гоблин ганга за дефенс и понякога за атака. Хога за атака тотално и стрелите просто за да покриват, нали, самите карти. Пускаме сега една битка в Classic Challenge и да видим дали ще успеем да спечелим. Пожелаваме успех на нашия опонент и нека битката бъде честна и най-добре спечели. Така. Глаза ми има уиш на втори лел. Браво на него. О, тук пък легендарката ни е на първи левел, защо? Има Ice Wizard, има Ice Wizard. Това е, не е за пренебрегване. И ето този минил хорд е много проблемен, затова се стрелите, но трябва да имате някакво търпение такова, за да се направите пъша, да съберете малко еликсир.
И да не позволяте на опонента ви да ви ръчка така, както този човек не ръчка тук. Принципно аз не съм много добър, така че вие може би ще играете по-добре с тези декове от мен. Тези декове съм ги направил изцяло аз, така че мога да имат някои така дефекти, всичко ново има дефект. И някакъв бък, така да го наречем, и всичко може да бъде поправено с малко труд и желание. Принципно. Сега ще го тронем и ще пуснем Гоблин Ганга, ето тук, чак кога се стигне принца, дали ще искаме го тронем, но с крайна сметка той е трон на нас. С тези стрели няма какво да направя, просто по въпрос. Може да фризнете, но сега вече няма смисъл. Може да пуснете едно Ферн Драгонче с фриз, това нали сте добра комбинация до някъде. Знаете, може тук да дефендвате с Ферн Драгона, ние казвам, че трябва да е атака, просто наистина точи много демич Ферн Драгона. И това ще е така и винаги ще бъде така. Докато им го нърфнат от съпресия. Anyway, надявам се това да не се случи. Пускаме ни стрели. Окей, скелетен армия отиде, но има и милион хора, така че ще ми спре. Ето го, сега ще се покажа милион хора, само си събира еликсир човека. И сега ще се покажа милион хора в момента. Така че ето да, да е хубаво, че не си използвал фриза, защото ще да покъпя еликсир за нищо. Тук най-често се играе за 2 крон двобойчета или 1 крон двобойчета. Може да играете за 3 крона, леко сте достатъчно смели и имате нужните нали, умения за това. Аз не мога да спра. И така сега вижте, ще се дефендваме. Ето по този начин ще се дефендваме. Доста добър дефенд. Дефенс, т.е. извинявам се. Понякога ми се обърка думите, съжалявам много и на вас би трябва да ви се случва, ако ми ви случва, значи сте нещо специално. Не знам тук да пусна стрели, не си струва според мен. Стрелите реша ги пусна и да мога да сайка на Гоблин Ганг. Като цяло. В атака няма какво да правя в момента, той си иска би дори милион хорда, който на 8 лео, моя също на 8 лео съвпадение. И така, би трябвало моя милион хорда да спечели в момента, да, така и става. И сега ще направим едно пъще, стига да ни позволи да ни атакува. Ако ни позволи, наистина може да разкрием потенциала си с едно много добро пъще. Но нали за целта той трябва да спре да ни атакува, но това някак да стане. Anyways, значи... Бум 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 бум. Hog Rider! Намери се ми на Hog Rider, който го обърках и го сложих на грешната кула. Сега отидем един фриз и да видим как губим и как нямаме никакъв шанс заради тъпия скелетън арми. Втори Inferno Dragon, хора, втори... Да ти изгори глата. Това е напредната битка, между другото. Наистина ми се иска да спечеля, за да може да ви покажа на вас, че тези декове са силни, да не си кажеш, че тоя кликбейт, а тук прави някакви силни декове, сигурно са някакви война. И не са някакво такова го отваряте. Вижте, че дековете не са много помощни. Не, дековете наистина добре се справям с тях, дигнал съм много трофейчета с тези декове. Така че нямам никаква полза през това да ви излъжа, така че да, това е. Като цяло сега ще направим един опит за ръж, ето така. Ето така. Защо винаги го правя това нещо? Трябва да внимавате наистина кога фризвате, защото това е една от грешките, които аз винаги много често правя. Стигаре! Той хубаво да нямаме ръжни, окей. Сега ще пробваме ние с един минион хор да се защитим и тогава ще атакуваме чак. Още няма мислим за атаката. Първо нека се защитаваме и после нека атакуваме. Фриз. Фриз пел. И имаме ли някакъв шанс да спечелим? Мисля, че имаме шанс. Да, окей. Еми ето, че спечелихме с този дек. Малко напрегнато, но важното е крайния резултат да бъде на лице и да бъде в наша полза. Това е като цяло, аз да ви показах за дековете. Имаме една единствена загуба с тези декове. И това беше принципно от моя грешка с ето този дек, с голем дека. Той е на трето място, нали, по, ако мога и подразим така на първо, второ и трето място. На първо място мога да подразим ето този дек. Нали, освен, че е много добър, като цяло играхме с него най-лесно и най-бързо спечелихме. На второ място подреждам този дек и на трето място подреждам този дек, съжаление. Не е защо лош, просто не мога. Нали, лично аз не мога да играя много добре с него, но наистина е уникален дек. Зависи срещу какъв човек играете. Ето ги шесте ми легендарки, между другото, питахте ми да ви ги покажа. Ето ги Далок, Бандит, Еферно, Грейвард, Спарки и Лавахат. Ами благодаря, че гледахте, надявам се клипа да ви е харесало, ако така може да ме подкрепите с един лайк и така до скоро, приятели, обичам ви. Муцка!